Здравейте на обикновени и прекрасни! Както виждате и вече сигурно предполагате, днес е ден за споделяне на празните опаковки. Това са празните ми опаковки за септември и октомври. Просто не са много и затова реших да ги направя в един видеоклип. Плюс това съвсем забравих да снимам за септември, така че нека направо да действаме и да ви споделя какво успях да изразходя за последните 2 месеца. Щях да ги забравя. Започваме първо с грижата за кожата, защото, както знаете, за мен тя е ключова и от изключително значение. Така, това са маските за лице, устни и за околоочния контур една единствена, които успях да изразходя през тези 2 месеца. Това са любимите ми маски за околоочния контур на Victoria Beauty Active Gold. Пробвала съм и други, но тези за момента са ми най-любимите и най-много ми харесват. Маските за устни, на Balea, тези бяха Pepi Art, да, не бъркам. Страхотни са. Последния път обаче, когато ходих в DM, не успях да ги намеря и затова пробвах тези също на Balea, пак за устни. Тези ми харесват повече. Повече! В началото на септември с една приятелка минахме през магазина за корейска козметика и продукти за грижа за кожата в Бургас. Да, имаме си такъв, между другото, много приятен и мъничък. И се здобих с тази маска за лице. Тази е оризовата им анти-ейдж маска, ако не греша. И ми много ми хареса и определено имам огромното желание да пробвам и други маски за лице, които са корейски. И не само маски, между другото, бих пробвала и други техни продукти. Корейците са изключително прецизни в грижата си за кожата, това поне съм го забелязала. Реших да опитам тези макаронени маски тип кърпа за лице, пак на Balea. Тази е с ягода. Приятна е, определено не е лоша, хареса ми, но не е и феноменална за мен. Ако сте абонирани от доста време насам, значи знаете, че това е една от задължителните ми покупки и е любима моя маска, най-вече заради лавандулата, действа ми успокояващо и не ми е причинила алергични реакции. Чудесна е! Тази я купих по препоръка на блога Информация на Надя Йорданова. Това е 3D маската на Victoria Beauty с червено вино, която също е с анти-ейдж ефект. Тя се състои от 2 части. Определено ми хареса. Плюс това съставът ти е доста добър. След като поручетох как да избираме козметика на Надя Йорданова, съм още по-прецизна в избора си на продукти за грижа за кожата. И определено ще я купя отново. За финал съм ви оставила най-отвратителната маска. Извинявам се, знам, че е малко грубо от моя страна, но наистина тази маска на Алверде, която е хидратираща, отново тип кърпа, беше ужасна за мен. Причини ми една изключително неприятна алергична реакция. Говорим за ужасно зачервяване. Беше изключително неприятно. Това е продукт, който аз няма да купя втори път. И категорично ще пропусна. Алверде има други продукти, които са хубави, но тази маска категорично не спада към тях. Мисля, че няма да ви повтарям за кой ли път, че почистващите тоалетни млека на Arias Cosmetics са ми любими. Основно купувам само това с краставица и с арганово масло. За мен те са най-ефективни, най-деликатни, не ми причиняват никакви раздразнения или нещо от този сорт, не ми запушват порите. Ефтини са, вярно, че свършват доста бързо, но наистина са хубави и са редовна покупка. А това е почистващия гел на Хималая с мандарина. Беше доста приятен и свеж, между другото, и бих си го купила отново, но в момента, понеже са по-студени месеци, съм купила този, който е по-хидратиращ с краставица и алоэ вера. Но и този е добър. 2 продукта за коса. Това е маската на Garnier от тяхната серия Botanic Therapy. Тази е с мед, ако не греша. Мед и прополис, да. И е много, много хубава. Наистина това е прекрасна маска на достъпна цена. Ще си я купя отново, просто в момента имам друга, която използвам. Шампуана против пърхот на Низорал. Когато се сменят сезоните, моят скалп е по-чувствителен и ми се образува пърхот и заради това гледам да се здобия с него възможно най-бързо, защото никой не иска пърхот, първото което е. Пробвала съм и други медицински шампуани против пърхот, но честно този е най-добрият.
малко продукти за тялото. Това е душ кремът за тяло на Биотен с какао и макадамия. Това е един сравнително нов продукт на пазара. Това е любимият ми душ крем от тази серия. Наистина повече, ако питате мен, наблягат Биотен в този случай на аромата тук. От известно време карам само на спрейове против изпотяване, този е на Гарние. Не е лош, мисля, че определено е малко по-добър от този, който ползвам в момента на една друга марка. Вършеше доста добра работа. Малко грим продукти, една гъба за нанасене на грим на Real Techniques. Извинявайте, че не е измита, обаче не виждам смисъл да хабя материал, за да я почистя, при условие, че ще изхвърля. Коректорът Anti-Age Eraser на Maybelline, този е в цвят Brightener, това е най-светлият с розов подтон, между другото мисля, че е единственият с розов подтон от всички налични нюанси тук в България. В момента е намален в магазини Lily и смятам скоро да се здобия отново с него, ако не друго хора ще ви кажа наистина, на Maybelline коректорите са доста добри. В момента използвам този Fit Me и съм много доволна, а този просто беше идеален за летния сезон при мен, защото аз карах основно като цяло на коректори. И за финал ви споделям, че успях да изхъбя една малка ароматна свещ на The Candle Kingdom. Много, много приятно ухаеше. Мисля, че тази беше с канела. Не съм на 100% сигурна, но да, една ароматна свещ по-малко. И това са всичките ми изразходвани продукти за септември и октомври. Не са много и е предимно грижа за кожата. Надявам се видеоклипа да ви е харесал. Ако е така, дайте един палец нагоре. Ако искате да видите още видеоклипове, винаги може да се абонирате за канала ми. Бутонът ще бъде някъде отдолу. Преди всичко не забравяйте да си бъдете приоритет. Дори 10 минути на ден и те са от значение. И се усмихвайте, защото животът е прекалено кратък, за да се мръщим. Чао!